България отбелязва Деня на признателност и почит към жертвите на комунистическия режим. В столицата беше отслужена панихида в параклиса пред мемориала на жертвите пред НДК. На церемонията присъства председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Преди 75 години Народният съд изпраща на смърт регенти, министри, депутати, офицери, общественици. А присъдите изпълнени незабавно. Точно преди 75 години. Датата 1 февруари влиза в историята на България с най-масовото произнасене на смъртни присъди над политици. Избиха по-голямата част от българската интелигенция. Дори съветското представителство в България, войските, се възмущава, че се изкарват хора без съд и присъда и се избиват. Българския народ опита със всичко да отстрани тази зараза, но благодарение на руските окупационни части, те успяха да съсипат родината ни за 45 години. Денят за почет на жертвите на комунизма се отбелязва в България за 10-та поредна година.